Хоненер Жужулова. Това е първата петица от 5 състезателки приключили. Петра Влъхова е един финалната арка. Ето е и временната водачка Нина Льосет. Сега Фрида Хансдотер, която е в удивителна форма. Спечели в Лиенц. Лидерка в генералното подреждане за малкия кристален глобус в дисциплината. Фрида Хансдотер е и трета в генералното подреждане за световната купа. Лара Гуд води там пред Линдзи Вон и Фрида Хансдотер. 13 стотни и забавяне. Хубаво начало. Чудесно начало за Фрида Хансдотер. Вече на 30 години, скоро ще навърши 31. Сребърна медалистка от слалома в Бивър Крик на световния шампионат миналата година. Казах, ще навърши 31, скоро всъщност навърши скоро 30 в средата на декември. Навърши тази година 31. Фрида Хансдотер приключва на почти секунда, което показва колко силна е била Нина Льосет и колко стабилен резултат е задала. Още като първа. Имаше малки пропуски, които